Здравейте, телци! Време е за вашето четене за месец август. Знам, че видеото се публикува в края на месеца, така че по-скоро ще успеете да си проверите събитията, които са се случили през месеца, дали са станали така, както сега ще кажем, дали те първа сте някъде по пътя, по който ще ви опиша, или сте вече накрая и можете да ми дадете някаква обратна връзка. Пишете долу в коментарите за това. И така, аз вече съм подредила картите, нека да ги разгледаме. Първата карта показва вашето сегашно състояние или проблема, с който ще се занимаем. Тук имаме девятка пентакли и заедно с нея слънцето и умереността. Като цяло в момента се наслаждавате на един много хубав период, в който не ви липсва изобилие, което сте постигнали чрез собствения си труд. Това спокойствие, което имате, тази финансова независимост, която се наслаждавате на нея в момента. И като цяло, мисля, че това е една много хубава карта, особено за вас, при положение, че сте земен знак. С Слънцето още по-добре се очертават нещата, защото Слънцето показва по-скоро радостта от нас самите, нашето вътрешно състояние на радост, не чрез външни хора или действия или активи или каквото и да е, а сме просто щастливи сами със себе си. Доволни сме от това какви сме, доволни сме от това къде се намираме в момента. С умереността тя показва, че в момента хармонията е на ваша страна, времето ви е паснало точно идеално за такъв период от време, в който да сте щастливи и финансово обезпечени и така нататък. И ви е съвпаднало точно периода на времето, всичко е балансирано в момента за вас и като цяло нещата изглеждат много добре. Втората карта, която ще видим, е блокажът. Тук имаме кралица мечове обърната и заедно с нея светът обърнат и императрицата. Тук вече идва по-скоро проблемът, който ви пречи да продължите да сте в това хубаво състояние. Тук по-скоро с кралицата се води някаква борба и борбата е с някаква авторитетна личност, авторитетна за вас по-точно. Някой, който оказва влияние върху вашия живот и умее да влияе на вашето мислене и на вашите действия. С светът обърнат най-вероятно става въпроса за минали въпроси, действия, които вие може би сте смятали за приключили, но ето, че сега отново идват на дневен ред. И всъщност вие се борите с това нещо, да го приключите и да установите дали вие сте били прави за това нещо или сте в грешка, защото де-факто вие си мислите, че това нещо е приключило. За вас е приключило, защото вие сте стигнали до някакъв извод по въпроса на лежащия и за вас вече въпросът е приключен. Но за тази личност сега те първа ще се решават нещата и затова сте в борба. Също така, това нещо може да ви повлияе на комфорта, който чувствате и в който се намирате в момента. Може също така да сте прекалено студени или към себе си, или пък тази личност, за която говорихме, да се държи студен към вас. Точно заради несвършените дела, които имате и в които сте замесени. Третата карта, която ще видим, е коренът на проблема. Тук имаме двойка жезли обърната и заедно с нея осмица жезли и десятка пентакли. Тук по-скоро виждаме, че коренът на проблема е заради планове, ваши планове, които заради осмицата много бързо са се провалили или пък са били забавени. И затова решенията, които тогава сте взимали, не са се осъществили. И може би заради това имате недовършени дела. Но пък за сметка на това, основата ви е все още стабилна. Основата като финанси, като семейство, като цяло, основите са стабилни, никъде не са отишли, но просто плановете ви са били доста бързо угасени, така да се каже. Защото жезлите са огнена енергия и всъщност затова го казвам по този начин, че са били угасени. Следващите карти, които ще видим, това е миналото, което е допринесло за ситуацията, оставило е отпечатъка си. Тук имаме шестица пентакли и заедно с нея кралица на чашите е обърната и двойка чаши.
В миналото с шестицата пентакли и кралицата чаши сте дали много от себе си, лишавали сте се, дали сте всичко, което имате, за да може да успее този общ проект, тези начинания, които сте имали заедно с други хора. Но въпреки това, в крайна сметка, с кралицата и двойката чаши, сте останали разочаровани от хората, с които е трябвало да продължите напред. Трябвало е заедно да направите нещо, вие сте направили всичко каквото можете, давали сте повече даже отколкото трябва, но въпреки това хората около вас не са си направили същия труд и затова вие страдате в крайна сметка. Колкото и близки да са ви хората, то колкото е по-близък човека, толкова по-силно удра. Така че разочарованието е било голямо. Следващите ми карти, това са вашите цели, вашите мечти, които искате да постигнете. Тук имаме звездата, крал чаши обърнат и рицар на пентаклите. Мечтаете за едно много красиво бъдеще, може да се види, нали, звездата, тя показва надеждата, тя показва успеха. Успеха го показва по-скоро като успех пред публика, отколкото вътрешен успех, но и това може да се има в предвид. Мечтаете да хората да разберат колко сте добре. Мечтаете, нали, това да бъде подплатено в крайна сметка и всъщност вие сте в правилната нагласа да положите труда, който трябва да се положи, за да се случи това нещо, за да имате сигурността, финансите, положението, всичко, което трябва, за да можете да сте в обществото изглеждащи по най-добрия начин. Но с краля на чашите може да се чувствате леко недоразбрани от вашите близки и приятели. Какво точно имате предвид под тези мечти? Защо точно мечтаете за това? Най-вероятно на тях не им се струват достатъчно реалистични или им се струват глупави като мечти, но пък в крайна сметка всеки мечтае за каквото иска. Слава, пари, известност, нали? Това са нормални неща, които можем да искаме от живота в крайна сметка, така че не мисля пък, че е нещо, кое знае какво. Че чак пък да не се разбере. Сега нека да видим близкото бъдеще. Какво носи? Тук имаме петица мечове и заедно с нея отшелникът и десятка мечове. Близко бъдеще ви очаква един момент, в който ще трябва да започнете да разчиствате ситуацията около вас. За да постигнете целта си на спокойствие, трябва да премахнете хората около вас, които ви забиват постоянно тези ножове в гърба, които постоянно говорят зад гърба ви, които са токсични с една дума и са във вашето обкръжение. За тази цел най-вероятно няма да бъде приятно за вас, пък и за останалите, но това е нужно, за да можете да поддържате балансът, който сте постигнали. С отшелникът ще трябва да погледнете навътре към себе си и наистина да се примирите, да стигнете сами до заключението, че така е по-добре. Да премахнете тези хора, защото вижте, аз не виждам да ви прави добро да сте около тях. Вие сте с 10 ножа в гърба тук, в случая. И постоянни спорове или клюки или някакви неразбирателства имате с тях. Така че естествено неприятно е да трябва да отрежеш някой или няколко човека дори наведнъж, но в случаят е необходимо. Вие ще започнете да изчиствате тези хора от живота си, за да се отвори място за по-добри спътници напред и за по-добро бъдеще за вас. Следващите карти, които ще видим, това сте как ще се възприемате вие, след като започнете тази чистка. Тук имаме отново отшелникът и с него краля на пентаклите и колелото на съдбата. И ето тук вече се вижда, че сте свършили много добра работа с изчистването около себе си, защото де-факто от тук се пренасяме директно на следващата карта. Вашата вътрешна работа, която свършвате вътре във вас, невидимо за останалите, е много добра. Чувствате се много по-мъдри за това какви хора да има около вас. И всъщност се чувствате готови с краля да поемете отново напред към съдбата, да видите с колелото на съдбата какво то ще ви донесе. Тъй като е в права позиция, това са само хубави неща, разбира се.
Но като цяло сте се справили чудесно. Поздравления! И всъщност с краля на пентаклите поемате и контрол над съдбата си, нали, защото е колелото на съдбата. Поемате вече контрол над собствената си съдба, можете да тръгнете спокойно напред. Следващите ни карти показват вашата околна среда. Как околните ви влияят, какво мислят те за вас. Тук имаме четвърка чаши. Тук и аз не бих очаквала нищо, кой знае колко хубаво, след чистката особено. Справедливостта е обърната. И пажа на жезлите обърнат. Хората около вас си мислят, че вие сте се отнесли несправедливо към тях. Мислят си, че вие не виждате ситуацията както трябва и че си въобразявате някакви неща. С пажа на жезлите отново може би ще бъдете обект на клюки и обсъждания зад гърба ви съответно, но това вас не би трябвало да ви притеснява. Вие вече тези хора сте ги изчистили и би трябвало след отшелника да сте се примирили с факта, че ще има такъв период, но той няма да бъде за дълго и не би трябвало да ви интересува особено много. Следващата карта са вашите страхове и надежди. Тук имаме асот чаши. Много красива карта. Мисля, че не съм я вадила в гледане до сега. Жрецът обратно и висшата жреца. Сякаш вашите надежди са за едно, как да кажа, спиритуално ново начало. В смисъл такъв, че висшата жрица е карта, която говори за нашата интуиция. Тя се пада обикновено на хора, които имат такива виждания към живота, които са езотерични в някакъв аспект. Асото чаши показва, че вие с радост бихте тръгнали по този път. Но жрецът е вашият страх от обществото. Вашият страх от това хората да започнат да говорят за вас, че сте някакви, които не трябва да се занимават с езотерика или нещо подобно. Не знам точно, сега за всеки ще е различно, вие се знаете точно с какво искате да се занимавате, но то със сигурност не е в нормите на обществото. Със сигурност е нещо различно от това, което хората мислят за нормално и вас ви е страх някой да не разбере и да не започнат да ви одумват. Тази догма, която могат да ви поставят. Се притеснявате от нея. И което показва, че не сте напълно готови. Въпреки, че мечтаете, въпреки, че надеждите ви са такива, и явно все още имате по какво да работите, за да постигнете тази си мечта. И последните карти, които ще видим, показват крайния резултат. Тук имаме Слънцето. Също не си спомням да съм я вадила до момента в четене. И заедно с него имаме осмица чаши и тройка чаши обърната. Което за мен е един много голям плюс, защото показва, че действително вие ще намерите щастието тогава, когато успеете да загърбите точно тези норми, които цените в момента все още, когато успеете да си тръгнете от хората, с които може би сте били в компания, близки, познати, приятели, съседи, който и да е, но да ги оставите тях, да си мислят каквото си искат. Да си тръгнете от ситуации, които на вас не ви носят абсолютно никакви позитиви и плюсове. И тогава вас ви чака пълно щастие. Защото щастието, аз го казах и по-рано, когато още веднъж ви се падна Слънцето, още на първата карта, и последната ви карта пак е Слънцето. Защото Слънцето е радостта в самите нас. И е важно да не позволяваме хората, нормите, които има обществото, да ни оградят от това щастие. Защото живота е наш. И слава Богу, живеем във времена, където можем да си позволим да правим каквото поискаме. Стига, нали, да е закон. И сме свободни да сме с собствени вярвания, с собствени стремежи, с собствена оценка за щастие. Не е нужно да се съобразяваме с ничии норми на поведение и норми на мислене, вярвания и каквото и да е на обществото. Радвам се за вас, телци, защото в действителност Слънцето го имате два пъти, звездата, успявате да махнете токсичните хора около вас. Страхът ви единствено от нормите трябва да бъде преработен и да си тръгнете от токсичните ситуации, които са около вас, за да успеете да бъдете истински щастливи и да успеете да продължите напред с много по-гордо вдигната глава. Тази ситуация, която е миналата, където говорихме, че имате някаква несвършена работа, това е така. Може да сте, как да кажа,
този баланс, който сте постигнали, тъй като той е вътрешен. И вие сте положили много усилия да го постигнете. Но това най-вероятно ви е взело част от времето, което е трябвало да посветите на действия, свързани с в реалния живот. Дали е било то проекти, работа, вкъщи нещо, и то е изостанало пък назад. Така че ще трябва да се занимаете с това нещо, да отсеете хората около себе си, но като цяло четенето е много за вашият вътрешен свят, отколкото за физическият такъв. И вътрешният ви свят изглежда много красив. Сега ще затворим четенето с една оракулска карта. Сега ще видим каква ще е тя за Телец за август месец. Да. Добре, те паднаха няколко. Колко са? 2. Добре, взимаме ги. Тук имаме тези две карти, които сега ще ви ги преведа. Тъкмо ще отворя книжката с информацията за тях и директно ще започнем да четем. Така, започваме първо с тази карта Новолуние в Лъв. Картата е Новолуние в Лъв с ключово послание увереността е твоят ключ към успеха. За което и говорихме в четенето, че тази увереност да премахнете токсичните хора от живота си, за да усетите баланса и щастието в себе си. Лъвът е знакът на голямото смело сърце, на гордостта и блясъка. Картата те приканва да спреш да бъдеш сива мишка и да излезеш под светлините на прожекторите и да покажеш на какво сте способни. Новолунието винаги носи старт на нов цикъл. Тъй като е в Лъв, това е ново начало, в което ти определяш правилата и изискваш заслуженото уважение. Отличен знак е картата, ако се впускаш в нов личен проект или искаш да събудиш страстта в живота си. Както вашето ново начало, спиритуално, което искате да започнете. И всъщност тази карта може много добре да опише това близко бъдеще, което имахме, което казваше, че ще се говори зад гърба ви, ще чистите хора. И всъщност с тази карта по-скоро казва, нали, да не влизате в техните игри с лъвската енергия, по-скоро да имате тази гордост на краля на джунглата и да подходите към ситуацията с увереността на един лъв. Тази карта е новолуние в Рак. И тук долу пише, ти и твоите близки сте в безопасност. Това е по-скоро за ваше успокоение, да знаете, че сте пазени от Вселената. Ракът е знакът на дома, семейството, майчинската грижа и най-дълбоките ни емоционални устои. Появата на тази карта внася изключително успокоение в вашата подредба. Картата идва за да каже, че страховете са неоснователни. Вселената ви уверява, че сте защитени. Показва ново начало, свързано с личния живот, жилището, семейните отношения или пренареждането на уюта в дома. Ракът често се вкопчва в стари рани. Новолунието тук изисква да пуснете старите емоционални тежести, за да стъпите в новата си сигурност. Което отново се включва много добре в нашето четене, особено накрая с вашият страх от нормите на обществото, които просто трябва да пуснете и да тръгнете напред. И така, телци, много ви благодаря, че бяхте с мен, да видим какво се случва през август месец. Пишете в коментарите дали ви е резонирало посланието, по какъв начин, докъде сте този път, който описах в момента. И също така не забравяйте да се абонирате за каналът ми, за да могат да ви излизат и следващите ми видеа. В описанието съм оставила линк към моя Discord канал, където можете да си запишете час за онлайн четене на живо или да си поръчате видео отговор на ваш зададен въпрос. И така, това е от мен. До следващия път. Чао!